Здравейте, добре дошли в канала на comauto.bg. Колко пари може да спести един сервис с уред за автодиагностика? Повече, отколкото си мислите. Днес ще разгледаме реални числа и ще покажем как една тинктова инвестиция може да се изплати буквално за месец. Инвестицията в професионален уред за автодиагностика е една от най-важните в един автосервис. Нека вземем за пример Tinkto Expert 391, който е на цена от 3799 лева. Само с сервизните функции и онлайн програмиране, услуги, които обикновено струват от 50 до 400 лева, може да направите сериозен оборот. Ако приемем средно 200 лева на ден за две такива услуги, то това са 4000 лева на месец. Второ, спестеното време. Без уред често се губи по един или повече часове на ден в търсене на проблема. Ако заложим 50 лева на час, това са още 1000 лева на месец, които се връщат в сервиза под формата на ремонт. И трето, самата услуга автодиагностика. В повечето автосервизи тя струва между 30 и 60 лева. Ако направите само две диагностики на ден при средна цена 45 лева, това са още 2700 лева на месец. И нека съберем числата. 4000 лева от сервизни функции, 1000 лева от спестено време и 2700 лева от диагностики. Общо 7700 лева на месец. Това, разбира се, са доста груби сметки, но дори да вземем половината, дори за един месец уредът си е върнал инвестицията. Ето защо Tinkto не е разход, а инвестиция в успеха на вашия сервис. Не се колебайте да се свършите с нас, за да ви помогнем в правилния избор на уред за вашите нужди. Информация и линкове ще сме оставили долу в описанието. Освен това, може да ни откриете и в нашите физически магазини, които се намират в град Варна на улица Ханко брат 7А и в град София, Люлин 7 в сградата на Люлин Плаза. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!